Здравейте хора! Добре дошли в първият ми официален влог, в който ще ви покажа доста неща. Като за начало да започнем, днес чакам гости, моите приятели, нещо, което отдавна чаках да направя, да ги поканя вкъщи. И днешната тематика е бордови игри и хапване на пица. Но аз не искам само пица, заради това ще направя някакви хапки, бързи и лесни съответно. Няма да прекалявам с количеството, тъй като не искам да остане. Това е крайният резултат. Това направих с чери доматите. Сложих им малки бейби моцарела и сирене бри. Това по средата, което виждате, е хумус, който смятам, че се отива с краставичките в горният десен ъгъл. И това са ролцата, които правих преди малко с тортилите, от тортилите. Сложих чашите, сложих вода, поръчах пиците и чакам всеки един момент да дойдат. Това е терасата. Смятам тук да седнем като за начало, тъй като допреди малко валя и навън е прохладно и е много хубаво. Ще включим лампичките и ще стане доста уютно. И по-нататък ще пренесем тази обстановка вътре, защото не искам да вдигаме много шум и да пречим на съседите. Сега ще летим за Гданск. Върнахме се от страхотна вечеря и кратка разходка по центъра на Гданск и честно казано съм страшно впечатлена. Толкова е красиво, толкова е уютно. Сега малко не бях предвидила, че е по-студено, отколкото е тези дни в Бургас. Така че ми е хладно с това, което съм избрала и не съм си взела достатъчно дрехи. Въпреки че погледнах прогнозата, мислех си, че ще ми е комфортно. Но не, така че утре ще се ходи за свичери, то е ясно. Нямам търпение да видя къде ще се разходим, какво ново ще открием. Да, наистина е страшно красиво. Тази дестинация трябва да се посети определено. Това е много интересно и е направено от човека, който е живял ето тук, отсреща, и е свободно за интерпретация. Когато мама попадне на Павлова. Миналата година от Краков си взех най-красивите коледни играчки и тази година, като ги видях тук, също нямаше как да не повторя. Честно казано, така изглеждат малко странно и не може да се хване цялостно красотата им, но са толкова хубави, толкова са весели и са наистина страхотно допълнение към коледната ЛХ. Много са красиви. Аз мисля, че направим коричка от захар. Приключвам влога тук, тъй като вчера не успях да го направя, понеже се прибирахме от Полша и не влогвах.
Много ви благодаря, че останахте с мен. Ако сте останали до тази част на видеото, благодаря. Благодаря за вниманието и за отделеното време. Ако не сте били в Полша, ви препоръчвам да отидете. Миналата година бяхме в Краков и това ни запали да искаме да видим още от Полша. Тази година бяхме в Гданск. Ако сте гледали кадрите до край и сте почувствали това, което и аз, значи наистина трябва да направите това посещение, да си резервирате полет и да отидете да видите. Трябва да преживеете тази красота на живо. Всичко беше повече от прекрасно. Наистина, аз нямам едно нещо, за което да се хвана и да кажа, че не ми е харесало. Хората бяха толкова мили, толкова добри, отзивчиви, усмихнати. Това много ме впечатли. Улиците бяха невероятно чисти. Нямаше един буклук, един фас. Беше чисто и подредено, и хубаво. Имаше толкова хубави места, на които бяхме. Имаше много забележителности, на които успяхме да отидем, да видим. Имам повече снимки, отколкото видеа, затова не съм ги сложила в самото видео, а и не исках да става прекалено дълго. Има моменти, които е хубаво да си ги преживеем там със семейството. Аз така и направих. Така че, да, много съм щастлива. Препоръчвам да отидете и вие да видите. Надявам се да ви е било интересно, както на мен ми беше интересно да сглобя това видео. Ще се видим отново в следващия влог. Чао!